си ги е дал. Да, да. Да. Изобщо не се притеснявай. Да, да, естествено как. Добре, беги да си живи в Дали. Айде. Чао, чао. Църква, дай сега може да видите, е там отсреща. Да, но не мога да видя. Да. По-сури ли поива? Да. А ти ще кажеш колко трябва да ще там? Ще слушаш. Малям по-зеленова. Аз мисля за други работи. Сега и... преди малко минахме от тук и сега пак тук. Нищо. Виж какво не е в тук. Сега ще се измориш много. Ако не стана карам. Нали? То без фарове, или само с единия фар му светло. Май само единия. На тази страна. То светят някакви габарити или светят по света. Тротинетка да ни вземе да я скоча и тука. Так,
Сега ако знам, че ще стане там за да чакаме един час. Дали ще стане? Ама полицай той. Ама полицай той не знае, ще стане ли скоро, сега той ми казва не човека, ама сега той. Не. Той не ги маха тия той дървета, да. Да ми каже. Ти дали ще отидат? Кои? Ами някой да ги махне. Щом са затворили прохода, значи ушла е техника. Казаха, дали ще го отварят? Ще го отворят, те няма къде да идат, въпросът е да. Кога. Сега ако го отворят 10 часа, по-добре да сменим предпътната. Да. Ако го отворят примерно в 7.30, ако знаем, че